Майко! Сесма! Стига, ма! Какво искаш, бе? Направи гъс място да си легна до тебе. Сине, ти си на 32 години. Не си ли вече достатъчно голям да спиш до гъза ми още? О, майко, ти не разбираш! В леглото ми има чудовище! Киро! Симона? Is that you? Yes, it's me. Хасми Минч. Ама... Ти какво правиш иначе тук, бе? Знаеш ли, че ръцете и краката ми измръзнаха от студ? Ела да ме топлиш! Майка! Стига, ма! Не тръгвай, че ми стина минджакито, бе! Тръгвай!